Така, защо дойдох днес на село? Ами, да сложа малко дръвчета. Това е задачата за днес. Череша, праскова. Трябва да се слагат дръвчета постоянно. Пролет, есен, когато имате възможност. Няма по-хубаво нещо от това да се сложите няколко дръвчета, където имате място и възможност. Копая поредната дупка. Земята е доста влажна, трудно се копае, но няма да се отказваме. Днес трябва да сложа 5-6 дръвчета. Ето, кайсия, ранна череша, една ябълка от миналата година, сложена пролетта, кайсия синя. Да видим какво дръвче ще стане. И още една ранна череша. Тук съм сложил малко планински лимон. Да видим какво ще излезе. Подарък от приятел. Само той е от миналата година.